Хроничното възпаление е в основата на почти всички съвременни заболявания. Основателя на медицината Хипократ преди стотици години още е казал: храната ще бъде вашето лекарство, а вашето лекарство – храна. Доказано, храната може да бъде най-мощното противовъзпалително лекарство. Ако се замислиш, това е нашето гориво, което слагаме в резервоара и според него нашият автомобил, наречен тяло, се движи. Зелени храни, куркума, джинджифил, диви боровинки, зехтин или пък омега-3, 6 и 9 като студено пресовани масла – това са истинските герои в менюто ни. И аз съм изключително щастлив, че имам достъп до всичко това, което е с доказано чист и естествен произход. Добави ги и ти по-малко всеки ден. Малка стъпка от природата, вярвам, ще усетиш голяма разлика в здравето. Ако имаш нужда от информация, съм на разположение. И не забравяй, здравето е единствено и само твоя отговорност.